Не може да се говори за постоянно присъствие на НАТО в Черноморския регион. Подобни планове няма, потвърди в Европа сутрин експертът по сигурността Йордан Божилов. Той отхвърли категорично спекулациите на БСП по темата. На този етап аз не виждам основание за възобновяване на идея или въобще за изграждане на някаква черноморска флотилия или постоянно НАТО-ско присъствие в Черноморе. Впрочем, това е много трудно поради действащите международноправни норми, най-вече конвенцията от Монтрео. Така че НАТО се фокусира около реализирането на вече взети решения, а именно изграждането на многонационалната бригада в Румъния, а също така логистични центрове в новите държави членки на НАТО, включително България, Румъния, трите балтийски държави, Полша. През юни Европейската комисия публикува три сценария за обща европейска отбрана. Първият предвижда сътрудничество, като при него държавите ще запазят правото си да вземат решения свободно за необходимостта от общи действия при всеки конкретен случай. Вторият вариант е за споделена сигурност и отбрана и при него страните членки ще обединят някои финансови и оперативни активи, а Европейският съюз ще поеме повече функции в области като киберсигурността, защитата на границите или борбата с тероризма. При третия сценарий се предвижда постепенно определяне на обща политика на Европейския съюз в областта на отбраната, което да доведе до обща отбрана на държавите членки. Според Божилов, страните членки най-вероятно ще се обединят около втория вариант, при който едновременно запазват правото си да взимат решения, но получават по-голяма подкрепа от Европейския съюз. В настоящия момент ние виждаме редица фактори, които засилват желанието на страните да консолидират усилията си. Преди всичко това са новите рискове и заплахи, несигурността в света и най-вече по границите на Европа, тероризма, радикализацията. Също така имаме една нова Русия с една значително по-настъпателна политика. Друг фактор, който ще изиграе важно значение за европейската отбрана, това е Брекзит. Според Божилов, България трябва да изясни позицията си и като външна граница на Европейския съюз да бъде активна в разговорите по въпроса. Експертът е категоричен, че страната ни трябва да използва предстоящото председателство, за да постави важни въпроси като мястото на България в бъдещия Европейски фонд за отбрана. Той бе създаден през юни и ще работи в две направления – научно-изследователска дейност и съвместно разработване и придобиване от държавите членки на военна техника. За 2017 година фондът разполага с бюджет от 25 милиона евро, като амбицията е след 2020 година той да нарасне до 5 милиарда евро годишно. В него ще има и национално финансиране от отделните европейски страни.